Здравейте! 12 август, 25. Какво ни носи Ошо днес? Вина, осмица. За тези, които питаха какви са картите, това е Ошо Зен. И от книжката ще ви сложа обяснение след това. Идва ми също така да изтегла една карта от другата купчина. Те са ангелски карти тези. Така ми просто. Пий повече вода. Ошун. Интересно. Ето ги двете картинки. Двете карти. Пий повече вода. Вина. Къде изпитвате вина? Какво е вината за вас? Откъде идва? Виновни ли се чувствате? Защо се чувствате виновни? На кого е тази вина, която идва вътре в нас? Наша ли е? Или е колективна? На нашите близки хора ли е? Защото това се предава в атмосферата, в която живееме. Не винаги чувствата и емоциите, които имаме, са наши. Това е много дълга тема, но в момента просто ще остава с вас. Това, което ми идва. Вината. Вината е нещо, което ви отдалечава да бъдете пълноценни, да бъдете самите вие, да сте позитивни и да привличате това, което е за вас. Пиенето за вода. Откъде идва да пиеме повече вода? Какво ви говори, че не пиете вода? Че сте обезводнени, че ви е суха кожата, че непрекъснато сте жадни, може би, не знам. Какво е пиенето на вода? За мен е тази карта, аз не пия вода почти. Това е напомняне да пия вода. Но значението на водата и качеството на водата, каква вода пиете? Пиете от чешмата? Пиете с високо качество вода или не? Какво има нужда? Тялото ви. Това е пиенето на вода. Вода с минерали. Хидрогенна вода. Коя вода за вас е добре? С повече соли? Изворна вода? Не зная. Това са въпросите, които ние всички трябва да си зададем. Коя вода е добрата за нас? И какво ни казва тази карта за пиенето на водата? Водата има памет. Когато сипете в чаша вода, и я сложите до вас на нощното ви шкафче вечер, може да я кодирате с всякаква информация. Да ви припомни коя сте, защо сте тук. Да изчисти вината или да ви покаже откъде идва тази вина, защо я изпитвам. Моя ли е? Не е ли моя вината? Или просто да започне да лекува тялото ми, докато спите. Вина и пийте повече вода. Прекрасен ден!